Извинявай, обвързан ли си? Не. Мога ли да ти задам някакво въпроса и ти помогна да си намериш приятелка, ще ви подарим ваучер за GiftTube. Окей. Какво работиш? Търговец на най-различни стоки съм в Европа. Мъж ли си, търсиш или жена? Жена. Добре, какво търсиш в една жена? Да е усмихната, да е весела, някакси да ме зарежда. Защо някой трябва да стане гадже? Защото мисля, че аз съм усмихнат и весел и зареждащ. А можеш ли да готвиш? Да. Чистиш ли? Да. А пушиш ли? Не. Пиеш ли? Само уикендите, но сега се ограничавам до 2 пъти месечно. Какъв е топ едно ред флага в една жена за теб? Може би ако не се усмихва често, ако мрънка, но в смисъл такова мрънкане, което да е мрънкане само заради мрънкането, да няма някаква реална причина да мрънка, просто да мрънка. Добре, какво най-много те отблъсква в една жена? Мрънкането. А идеална първа среща за теб? Неподправена, неочаквана първа среща. Как се казваш? Антон. Как ти е инстаграма? Антончи, чето с 4. Добре, ако някой сеща за подходящия човек за Антон, споделете и това видео и ще ги пратим на среща с GiftTube.